Здравейте хора, днес ще гледаме моя спидрън от 24 минути на Minecraft в Ranked. Ако се чуете какво е Ranked, Ranked е мод, където състезаваш с други хора на същия свят със същия късмет. И няма нищо различно, освен енда. И ето го спидръна ми от 24 минути. Гледайте. What the funny? И сега тук зареждам света. И веднага виждам Village. И ще отида за Village, защото има Iron. Може да има Iron, може да има храна от Village. И сега виждам един Blacksmith. Ей, там горе отlevo. И сега правя малко паркур по това. И да. Сега влизам. И се чуих защо още те семена са там. И това ще първи път в деня, където прави, и затова малко много зле го взех. Много бавно вземах тези неща. И сега ще. Тук ще чупа две дърво. Превръщам ги в крафтинг тейбъл и 8 пръчки. И сега го правя това на айрон кирка, да мога сега да взема малко камък. И както сега виждате, отивам да взема камък. И ще ми трябва 6 камъка, за да направя такова нещо, лопата, брадва и от другото нещо, където ще взема това. Ето тук. И е това. Хол, където се казва на английски. И сега ще взема малко 10 дърво, 10 блока дърво, където не е малко. Ама ти трябва дърво за да поедиш Майнкрафт, защото като вземеш това леглата, вълната от баста и ти трябва това дърво, може да направиш легла. И сега аз имам тук малко хейбелове, където мога да превърна в храна, т.е. хляб. Тук се провалих да скача правилно, докато се опитвам да... И това ме удари. И почти умрех тук. Това ми изгуби много време, което не е хубаво. И тук се надявам да не объркам пак за 50 ми път. И сега тук бех внимателен, защото не ми се умира са на 2,5 сърца, докато състезавам с някакъв друг на Майнкрафт. И спидрънвам Майнкрафт, тъй че... Да. И сега убих този Iron Golem да мога да взема Water Bucket, където да ми трябва за вода. И взимам още малко храна. Сега превръщам хейбеловете в хляб, ама тук не ми излизаше хляба за някаква си причина. И тук обърках крафта. Това буквално ми изгуби толкова много време. И най-накрая ми излизна хляба. И тук сега направих което трябваше. И направих това нещо, което тук ще крафнах. За мога да взема блокове от дърво. Листата, за да имам блокове. И просто да имам много блокове. Без да си хъба дървото. И тук чупа то грава да мога да взема флинта и сега го превръщам в флинтен стил. И сега аз тук взимам те листата и защото го чупа с това, взимам блоковете на листата. И ми трябва за недъра, разбира се. И сега мисля, че търсех лава пул и намерих лава пула, защото има тук камък. И сега отивам при лава пула и търся за 4 блока разстояние. И сега слагам водата, чупа го този блок. Чупа отдолу тези 2 блока и тук обърках цялото нещо. Тъй, че трябва да мера още други 4 блока. И ето намерих още 4. Сега пак го правя наново. Тук обаче не се нещо, значи вземам лава и го слагам веднага да стане на обсидиан. И сега слагам в това. И сега, нали, трябва тук да сложиш така и
и ще трябва да щупиш тея кейца чупа, защото водата ще се разпилее към лавата и не искаш това. И сега, и този кец, срещу този кец състезавам, той вече започна да го прави. И нещо пак ми се провали портала за някаква причина, защото водата не отива на където трябва. И аз тук търся причината. Ето гледай, тук не отива водата. И причината е, не знам, аз ще видя. И както видите, пиша лад, не знаех какво се случи. Когато не знаех какво стана. И тук просто сложих този блок там и вече и стана като хората всичко, което трябва да стане. И сега довърших портала. Ама заради толкова големо губене на време, този срещу където състезавам вече отива в недъра, което е много тъпо. И тук увеличавам рендър дистанса, за да мога да намеря башена по друг начин. Ама аз ще го използвам Ирея, където показва там с F3-то, където можеш да намериш бащина. Обаче аз се спалнах на бащина, отгоре бащина, което не ми трябваше, значи не ми трябва. И аз докато гледам, нямам никакъв айрон, нямам никакъв златни броня, които карат всичките пигли да ме гонат, което е ужасна работа. И тук безисках, паднах. И тук не намирам нищо, обаче не мога на време да ги превърна те златни блокове в злато, защото така. И аз тук, и тук умрех, защото не знам. Значи аз тръгвах да беем и исках да дадам златото на те биглини, обаче те вече ме убиха ме, защото вече двама го вземаха. И сега се рестартирам и сега тук започвам наново. И сега, защото съм наново започнал, трябва пак да чупа дърво, което е ужасна работа, защото да умираш на спидран не е хубаво. Ама добре, че поне баща е близо, защото защото аз не... ужасно е просто. И сега тук плана ми е да крафтна една кирка и една лодка. Лодката ми трябва, за да мога да отивам да падам в високи разстояния без да губа демедж. И тук почти паднах в лавата, което е странно. Тук не изгубих толкова много време, ама пак е загуба на време. И тук почват веднага ме гонят и се опитвам да намеря чест, където има поне някакво нещо си. И тук виждам, че има. Което е много яко. И тук паднах някак си пак. И тук сега почвам да си търся предметите. Докато бегам от 50 000 хоглина и намерих къде бех умрел. И сега си вземам нещата. Не си взех всичките неща обаче, защото буквално... И сега тук ме гонеха и не можах да си оправя тук инвентара. Докато където състезавам вече да направя доста прогрес на бащина. И сега тук се опитвам да разбера как да влезна в бащина с толкова много пиглини, хоглини да ми влизат. Евентуално го намирам и виждам честа. Съндъка, където трябва да бъде. Където трябва да отида за почна работа ми обащена. И ето го тук чест. Сега искам да взема, не знам, защо винаги падам на то да скача там. И сега вземам обсидиана и стринга, защото е важен. Важни са тези неща. За да мога да спидрънвам поне. И сега се качвам по тези стълби. И чупа е този блок. И ако няма блокове в това, означава, че има злато в този вид тук. И тук чупат този блок и го слагам тук. И тук има златни блокове. Направих стивкоти на хард, защото пиглините ще скачат. Ще дойдат при мен. И чупат тези блокове, пиглините влезат. И ето ги тук. И се опитам да ги вкарам да отидат в тази дупка. И им фърлям злато, поне да влезат в дупката. И сега чупат това злато. И сега им фърлям златото. И го направих на изи, защото те пиглините на хард, знаеш колко демедж правят? Правят жесток демедж, ама жесток демедж. Ще направя на един удар, ще те оттрепат. На един удар ще отрепат. И тук има също злато. Тук внимавах само да не дойдат никъде, някакъв си пигле ме отрепе. И тук има доста злато. И ти трябва злато за ендър перли, стринг, което ще стане на вълна. И обсидиан да правиш портала и такива работи. И вземах си тук златото. И го фърлям към те пиглините.
Окей, тук аз се качвам некъде нагоре, за да мога да взема честовете, където са отгоре, защото има някакви други честове и може много често да има обсидиан в тези честове и злато, допълнително злато, и стринг, което много ще ти помогне за спидрана, защото ти трябва, ако искаш много бърз спидран, ти трябва минимално 20 обсидиана да направиш портал, който е хубав портал. Тук има някакви тъпи хоглини, където тук почти умирам на едно сърце. Буквално не знам как оцелях това на едно сърце. И аз не мисля, че още успех да взема те честове, ако ще имаше. Защото не ми изглеждаше, че сякаш че имаше 2 честа. Беше ми празно изглеждаше там. И аз тук се отказвам да взема честовете. И се опитвам да влеза пак по този начин, защото има някаква дупка там. И това означава, че там можеш да бъдеш. Което е също като при малко, където каза, че има злато в това место. И тук проверявам колко неща имам. Имам достатъчно такова стринг, но имам също достатъчно ендер перли, обаче не имам колкото искам, което е 2 стака. Имам Fire Resistance, което ми трябва също за спидрана. И да, и тук мисля, че почаках. Ама нещо, което аз не забелязах, че имах е... чакай, не се едно. Значи, тук се опитвах да намеря фортреса по този начин. Значи, можеш с пайчарта да разбереш колко е близо или далече то Стронгхолд. Фортреса по този начин. При мен тук показваше, че е 2 чънка далече то фортрес, което беше вярно. Аз видях, че пак ми бъгваше нещо. И да. И който човек да каже, че имах 10 обсидиан. Както казах, ти трябва 20 обсидиан за бърз спидран. Обаче, причината, защо реших 10 е защото има портал точно до бащина, който е много близо до фортреса. И тук виждам го фортреса и там. И затова няма смисъл 20 обсидиан тук, защото мога просто да се върна на този портал, който е много близо. И да. И затова реших на 10 обсидиан да тръгна към фортреса и тук обърках този скок. И да, тук пайчарта не беше много помощ, защото беше тук 2 чънка далече от фортреса. И сега вече съм вътре в фортреса. И веднага виждам спаунерите. И си правя на рендер дистанса на 6 или 5, защото така кара повече блейзове да спаунат. И тук вече ги трепа тези блейзовете ги трепа на към 12 минути, което е доста бързо. Поне за мен Защото има хора, които печелят Minecraft за 7 минути, ама аз не съм много бърз. Ама да, за 12 минути съм у фортреса. А най-бързото ми влизане в фортреса е 9 минути. След бастена, ама нищо. И сега тук, ако щупиш тук блоковете покрай това, е казано, че повече близове ще спаунат. И да, и слагам блокове по-натам да могат да се спаунат повече близове. Ето как чупай сега тези блокове. Просто по-бързо се спамват близовете. И повече. И тук слагам тези блокове повече се спамват. Защото искам бързо да победа този спидран. Тук не знам кому стана срещу където се състезам, да не е умрял баща на няколко пъти или нещо такова. Защото и той още е обащен. Или нещо е бавен спидранър, или умирал 50 пъти. Ама да, мисля, че е умирал 50 пъти според мен, ама нищо. И сега тук виждам, че имам 6 блейз рода. И тук забравих да взема калкулятора за спидрана. Криси мутни. За калкулятора тук. И аз решавам да отида при този Блейз да го трепа. И както казах, забравих да отворя това. Забравих да отворя той нещо калкулятора, защото беше ми първия рън и забравих. И това е точно когато не трябваше го забравих. Ама нищо.
И калкулятора е където показва колко е далече, спидрана или нещо такова. Обаче не знам какво става, защо показва черен екрана на това нещо. И сега взех 7 Blaze Road и мога вече да отивам към Overworld, да се върна да мога да правя калкулации на колко далече е Stronghold. Към 14 минути. А иначе рекорда ми за търсенето на Stronghold е около 11 минути. Ама каквото и да е. Тук е 15 даже вече. 15 минути. 4 минути по-бавене. Ама аз нямам по-добър спидрън от това, тъй че това ще получите. И тук не видях блока и паднах в лавата, което е много досадно. И тук просто чупа този блок. Катера се тука и окей. Където срещу където се стезам, вече намерил фортреса, което е доста гадно за мене. И сега тук нещо ми бъгваше играта и не ми даше да променя нищо. Глей, тук нещо не ми даше да направя, което е много тъпо. И ето го калкулатор отгоре отлево. Виждате ли го? И сега ще трябва да превърна тези Blaze Road-ове с ендърперлите в очите на ендъра. И тук... И сега ще видите какво са. Значи фърлям го това око. Намалям си FOV-то 31. Намалявам си сенситивитето. И тук на някакво много специфично място трябва да калкулираш някоя част от окото. И сега там отгоре отдесно, отлево отгоре, показват къде са координатите на къде може да е Stronghold. Но само с едно око няма да се получи, тъй че трябва да се мръдна 90 градуса налево и 4 пъти я скоча на там. И сега го калкулирам пак по този начин. Намалям се в видео и така. И тук го правя, което трябва. И да. Обаче тук виждам, обикновено трябва да е 100%, ама тук пише 61,7%. Което не мисля, че трябва ми се случи. И искам да е на 100. Тъй, че тук фърлям още един път окото. Защото не съм сигурен на 61,7. Фърлям още един път окото и пак го измервам. Тук пак го измервам. Аз се чуя защо. Аз вече се чуя защо не е на 100%, а 61,7%. И тук аз бех като... Защо? Защо ми е на 61? И аз просто бех... аре, кото иде. Аре, ще тръгнем към Stronghold и ако не стигна от Stronghold, аре, кото иде. И така. И сега си променям екрана тук, да мога да гледам координатите, да мога да гледам калкулатора, докато гледам играта ми едновременно. Правя го това, защото аз постоянно се махам да влизам. И така се намесвам екрана. И сега, и там пише, отдясно пише Nether и координатите. И аз отивам към координатите, където е на 61,7. И се опитвам, и сега отивам на координатите. Тук търся терена да мога да отида към това. И то, където се състезам с, той вече прави същото, което тук що правих. И сега ендърперлваме на тук, да мога да отида към по-правилната позиция на всичко. Тоест да отида на координатите. И тук се чуя на къде да отида да стигна до моите координати. И сега, както забелязвате, съм на Y30, което е ниско. И това е добре. И сега си търся точно координатите. Те 60%, не знам как станаха на 100. Не знам, ще трябва да се упражнявам. И тук аз към стените, сега влизам в стените, да мога да отида в точните координати. И сега чупа около 15 блока напреда, докато не стигна до координат 72, 216. И сега съм вече на координатите. И сега тук слагам, правя портала ми вече, където взех обсидиана от басена. И ще правих нормален екран, за да мога вече да правя което трябва. И сега чупа стените, да мога да сложа, да бъда в това. И сега гледайте какво ще стане. Обикновено в тези спидръни трябва се спамвам отгоре и отивам надолу. Обаче този път
Отивам точно в Стронгхолда, което не се е случило с мен. И сега ще покажа стратегия, където съм използвал при доста време. И сега, както видяхте, използвам сега това, където за Фортерса, ама този път ще го използвам и тук. И сега гледайте това оранжевото. И постоянно си и сега където погледнеш, и ако има голем спайк в оранжевото, то там трябва да е портал рума. И сега виждам, че е натам. И отивам към портал рума и навигирам. И ето го портал рума. Аз един път 15 минути го търсех и загубих рунда съм заради това. Ама тук го намерих за много бързо време. Много бързо. И съм тук за 20 минути, което е... Това е за мен рекорд за мен, което е просто яко. Тук не знам, защо се занимавам да трепа с някакви тъпи силвърфишове, като треше просто, което обикновено спидраните правят. При спидранерите и да влезат до там портал. И сега тук правих леглата, ама някакъв силвърфиш ме дразнеше. Окей, сега превръщам стринга в вълна и вече правя леглата ми, които ми трябва за енда. И тук, защото ми е тъпо целият инвентар е пълен с глупости и такива работи. Фърлям си някакви неща, които не са ми нужни. И правя леглата. Окей, и сега гледам колко очи са на end портала и виждам един. Сега слагам тези, които имам за сега. И сега слагам тез. Ама аз не искам всичките ги правя в очи, защото ми трябват ендър перлите да ги използвам за енда. И аз оставам с 3 ендър перли, което не е зле. И сега аз ще влезна в портала, като сега си намесвам всичките легла в инвентара ми. Те легла са важни, защото може да убиеш ендър дракона с леглата. И сега спанах в такова и сега влизам. И сега влизам в... излизам от тази кутия, където съм тука. И ще отида към средата, където ендър дракона трябва да бъде. Ама това отнема минути. И да, тук слагам пак леглото. Правя си рендър дистенса и хитбоксовете, да мога видя дракона каква е точно ситуацията с него. И да. И сега отивам към средата. Да сложа обсидиана, защото тези блокове ми трябва да ги сложа, защото там ще слагам леглата ми. И те блокове не могат да се строшат от експозии на легло. И затова. И сега тук трябва просто да чакам. Колкото по-далеч си от Ендър Дракона, по-голем е шанса да почне да отива към средата. Той е Ендър Дракон. Ама не може винаги, не може да ти просто си толкова далече, като Ендър Дракон е много далеч също, ама няма. Защото като тръгва към средата, прави нещо, което се нарича пърчинг. Пърчинг е нещо, което прави дракона точно преди да отиде до средата. И то обикновено пърчването тъй отива в средата и се върти към това нещо в средата, върти се тъй. Налево, надесно, налево, надесно. И сега има нещо тревожно се случи. Срещу където играя, той вляза в Стронгхолда, което е много гадно за мене. Ама тук Ендър Дракона си стои нещо си прави там. И сега гледам хитбоксовете на дракона, дали ще почне. Ако е тъй си върти спокойно, изведнъж рязко тръгне, и гледа налево и тъй рязко тръгне да гледа така. Това означава, че пърчва. И трябва Ендър Перъл нещо към средата. И да, и сега трябваше 2 минути да чакам, което е. Ама имаше стратегии, където се казват Zero Cycle и Ground Zero, което е много по-бързо, от което в момента правя. Ама аз не съм професионален спидранър, което и зато и не мога да го направя. Съществува и One Shot, където е с някакъв много специфично настроение. Може да победиш дракона с една лъка. И тук пърчва дракона и гледай на коя страна. Ако се обръща се на левата страна, тъй че трябва да ти на левата страна на това. И сега се опитваш да шупиш, трябва да удариш с леглата малкия хитбокс на главата, не големия, малкия хитбокс.
И тук малко ме беше страх и затова с 6 легла го победих, отколкото с обикновено с 4. И да, и това е цялото нещо, което беше яко, защото рекорда ми при това ми беше 30 минути, а сега ми стана 24 минути, 26 секунди, което е много яко, което и не само, че е sub 30, а е sub и 25 също, т.е. sub 25 също. И да, това е газ и якото. Чао.